Днес стана нещо за първи път в историята на човечеството. Абсолютно никога, откакто съществуваме хората, това не е ставало. За пръв път в историята на човечеството един човек сам има 1 трилион долара. По-лесно обяснено, това са на 1 милион места по 1 милион долара. Тоест, взимате 1 милион долара и 1 милион пъти по 1 милион долара. Илон Мъск е първият човек, който притежава 1 трилион долара или 1000 милиарда. Само си го представете. Цяла България, това като работи една година, брутно изработва 100 милиарда долара. Този човек има повече пари, отколкото цяла България изработва за 10 000 години. Повтарям, за 10 000 години. Знаете ли какво ми напомни това? Че миналата година кмета на Пловдив е разпределил отпуснати му от правителството 1 милиард лева. И 26 милиона от тези 1 милиард той ги разпредели, за да построи един корупционен булевард, който е проектиран абсолютно незаконно с фалшиви документи, в които не е упоменато, че на 10 метра, не, а на 8 метра от него има обект, подлежащ на здравна защита. Детския дом Свети Константин и Елена в град Пловдив на улица Лудогорие. И този дом е вкаран в 50-метровата ултрасмъртоносна зона на пътищата с интензивен трафик. Изобщо не става дума за това, че в задръстено кръгово движение, в което всеки ден има по един час задръствания, той ще вкара още един булевард. Това значи увеличаване на конфликтните точки, повече задръстване и така нататък. Не! Този човек толкова е концентриран в тези 1 милиард лева, че е готов да пожертва здравето, живота на деца, за които той отговаря. Тези деца са отговорност на кмета на Пловдив. Той назначава учителите, той назначава директорката на дома. Можете ли да си представите това? Вие на колко бихте оценили живота и здравето на едно дете? Моля ви, напишете ми в коментарите. Ако искате да помогнете да спасим децата от дома Свети Константин и Елена в град Пловдив на улица Лудогорие от този кмет на ГЕРБ Костадин Димитров, първия приятел на Бойко убиеца на лева, моля ви, пишете на премиера, пишете на председателя на Народното събрание. Трябва да се опитаме да ги спасим. И не си мислете, че аз не съм писал. Ако ви извадя списък с всички, на които съм списал, няма ми стигнат 10 минути да ви го чета. Но друго е, когато пишат хиляди хора, друго е, когато пише един човек, колкото и верни неща да пише. Затова ви моля да ме подкрепите, да спасим децата от ето този